Здравейте на всички, аз съм Николов и добре дошли в поредното видео. Днес всъщност ще си говорим за 5-те най-добри алткоина, които според мен може да инвестирате за този булран. В крайна сметка днес само ще ги обсъдим, ще ви дам някаква кратка информация за тях, защо са създадени, каква им е целта, каква им е идеята, какви проблеми разрешават и всъщност какви са примерно моите таргети за булрана, къде смятам да излизам от моите позиции и така нататък. Това, което искам да кажа е, че всъщност с толкова много нови проекти, всичките са доста вълнуващи, заинтригуващи и така нататък. Трудно е да подберем кои са топ 5, топ 3 или топ 10 най-добри проекти, но това, което днес съм подбрал, смятам, че ти заслужава вашето внимание. Друго нещо, което искам да кажа е, че разбира се, това не е по никакъв начин финансов съвет и трябва да направите свой собствен диор, а именно сами след видеото да разгледате проектите, да прочетете за тях, да решите дали да инвестирате в тях или не. Тук не се съдържат финансови съвети. Преди да продължим с видеото, ще ви помоля да се абонирате, като така разбира се няма да изпускате нито едно от бъдещите видеа. Но освен всичко това, нека и аз официално да го кажа. Официално си партнираме с Bybit. Линка е долу в описанието. При регистрация чрез нашия линк получавате до 30 000 $ в бонуси, получавате по-ниски такси от към трейдинг, без значение дали то е спот, фьючерс и така нататък. Така че единственото, което правите, всъщност печелите самите вие и допълнително подкрепите нас, защото колкото повече хора имаме под нас, толкова повече и в бъдеще ще получаваме по-ниски такси, повече награди, специални кампании, подготвил съм ви една много добра и съвсем скоро се надявам да я видите. Ще раздадем нещо, което е на стойност над 10 000 $. Никога не е раздавано в България такова нещо подобно, а ние ще го раздадем само единствено за нашото комюнити, но все още е рано. Сега прекалено много се обяснявах, предлагам да преминаваме към видеото. Именно първият проект, с който искам да започна и с който аз така доста инвестирам, е именно TIA или Celestia, който е пълното име на TIA. Това е един проект, който дълбоко харесвам и инвестирам сериозно в него. Голяма част от вас го знаете. Хората, които са в нашата Telegram група, линк долу в описанието и за нея, заповядайте, там обсъждаме доста интересни неща. Всъщност TIA е проект, който се фокусира върху модулни блокчейн технологии. Тя се отличава от другите блокчейни със способността да отделя консенсуса и изпълнението, което прави мрежата всъщност изключително гъвкава и ефективна. Причините за инвестиране в такъв проект като TIA са нарастващото търсене на децентрализирани приложения. TIA е на път да утвърди като ключов такъв именно в тази област. Отделно от това TIA има за цел да реши проблемите с сигурността, които все повече се срещат в днешни дни на блокчейните. И отделно от това, модулната архитектура на Celestia позволява различни видове блокчейн приложения да работят паралелно и едновременно ефективно, което е просто уникално. Няма да се спираме кой знае колко на самите проекти, споделям ви чисто като обща информация, да добиете представа за какво става въпрос. Както казах, хубаво е след видеото да влезете, да прочетете подробно, да видите кой стои за самите проекти, надежни ли сте тези хора, не са ли. В случая в това видео, щом съм ви избрал 5 проекта, значи аз смятам, че са надежни, иначе нямаше да ви ги покажа. Ако търсите проект с иновативен подход към блокчейн инфраструктурата, то TIA смятам, че е един уникален избор. Ето ни вече и на графиката на TIA, където всъщност отново няма да се задържаме много. Това, което искам да ви покажа е цялостно как изглежда тя. Разбира се, гледаме на доста издалечена дейли графика, за да можем да видим максимално какво се е случвало, мащабите и така нататък. Както може да видите, TIA получава листинг, конкретно в Bybit, около края на октомври месец, в Binance, как да кажа, съжалявам. И след това получава едно така доста сериозно повишение, стигайки до all-time high, който е от над 21 $, и случващо се около средата на февруари месец. Истината е, че от тогава идват едни доста трудни и тежки времена за TIA, както и за може би всички алткоини, които ще видим в днешното видео. Но това беше напълно нормално, разбира се, падна волюма изцяло на криптото, маркет капа и така нататък. Защото дойде лятото, почнахме едни критични нива, едно слизане, което тук може да видите. И всъщност поглеждайки рейнджа, в който TIA стои прекалено много време, дори тази линия да измести малко по-нагоре. Глеждайки рейнджа, в който TIA стои прекалено много време, наистина прекалено много време, значи в този рейндж навлиза около средата на юни, като в момента разбира се сме вече средата на ноември. Това е ясно много дълъг период, в който TIA не иска да мине границата от 7 $. Именно тези нива, ако се върнем назад във времето, можем да видим, че сме ги виждали последно ноември месец на 23-та година.
като цел на тази валута, какво виждам аз тук, налудничаво или не, съм доста оптимистично настроен за тази валута и силно вярвам, че нивата, които сме стигали преди това, а именно 21 долара за тия, вярвам, че ще ги покорим безпроблемно и много се надявам всъщност да го направим, но освен това вярвам, че тия безпроблемно с един адекватен аутсезон, когато падне доминацията, разбира се, на биткоин, с един адекватен аутсезон ще достигнем едни 40 долара. Напълно го вярвам това нещо. И се надявам, разбира се, защото вярванията, надеждите и истината, т.е. реалността, са много различни неща. Така че какво ще се случи, сами проучете, do your own research, но това са моите виждания за тази валута и аз силно вярвам в нея. Следващия проект, на който се спираме, както може да видите, е именно Phantom. Смея да твърдя, че това е може би топ 2 проекта ми. Много вярвам в него и много го харесвам. Сега ще разберете защо. Истината е, че не съм сигурен кой проект ми харесва повече, Phantom или тия. Много са на кантар нещата. Phantom за момента аутперформва тия определено. Представя се вече на зверски добро ниво. Сега, какво искам да кажа за Phantom? Phantom е платформа базирана на DAG технологията. Какво ще рече това? Това е Directed Acyclic Graph. Това предлага изключително бързи транзакции и ниски такси. Това е реално и една от най-големите ползи цялостно на криптото. Бързите транзакции, ниските такси, защото както знаете банките примерно не работят цялата неделя. Отделно за някакви големи транзакции от рода на 50 000 лева биха ви взели 500-600 лева в някои банки за самата транзакция, което разбира се е ужасно и никой не би искал да плаща толкова големи такси. Както казах, висока скорост, ниски такси. Точно за това е един от предпочитаните проекти в DeFi сектора. Phantom има стабилна екосистема от проекти и развиваща се общност. Това е изцяло потвърдено. Доста хора вече подкрепят доста Phantom и всъщност въпреки критичните нива, които ще разгледаме след малко, които беше достигнал той, това в момента се вижда огромната подкрепа, която получава той. Платформата предлага отлична съвместимост и с Ethereum, което улеснява миграцията на проекти от Ethereum мрежата. Ако искате много надежден проект с много бързи транзакции и ефтини, който хората все повече виждат като бъдещето, то това смятам, че именно е Phantom. Разгледайте го със сигурност. Ето ни вече в графиката на Phantom. Какво може да видим тук? Получаваме листинг около септември месец 2021 година. След това реално и предстои първия булрън на Phantom. Какво се случва тогава? Както може да видите, стигаме едни нива от точно 3 долара и 50 цента или може би малко повече, но това не е толкова важен критерий. Свършва въпросния булрън, Phantom отива долу в ниските нива на 20 и няколко цента, които са доста. В крайна сметка тези нива ги докосваме и през 24-та година, именно средата на август месец, както може да видите. Ето тук, буквално ето тук, на абсолютното дъно, спамех постоянно в групата, в нашата телеграм група. Всъщност тя тогава още не съществуваше, но спамех в друга телеграм група, която бяхме почти същите хора. Колко добър е този проект, колко много надежди има в него. Ето в момента дори, този проект вече ви е на 3000 хора. Моите надежди тук всъщност са нещо от сорта на ето това нещо. Какво ще рече това? От 25 цента, които бяха ето тук на буквалното дъно, до 5 долара и наистина ги виждам, защото в момента подкрепата към Phantom е доста голяма. И не забравяйте, че реално в аутсезона се случват големите магии, но може да видите, че дори през март месец 24-та стигнахме тогава едни нива от около, именно TradingView полудява, но едни нива около $1.22. Това е достатъчно показателно. Тогава беше едно леко начало показателно, че реално влизаме в булрън, но нищо повече. Закриваме и този проект, защото видео ще стане прекалено дълго. Все пак говоря за 5 проекта в това видео. Продължаваме нататък. Продължаваме и с третия проект, а именно Solana. Както може да видите вече графиката на нашия екран, продължаваме с нея. Solana всъщност е блокчейн платформа, която се фокусира отново като Phantom върху високата скорост и ниските такси, което всъщност я прави доста предпочитана за много NFT проекти, децентрализирани приложения, които избират точно Solana заради тези нейни качества. Solana всъщност може да обработва хиляди транзакции за секунда, което я прави една от най-бързите блокчейн платформи. Може ли да си представите? Solana обработва няколко хиляди транзакции за секунда. Това просто звучи insane, а всъщност на практика е отново толкова добро. Платформата привлича голям брой проекти и партньорства, особено в NFT и Web3 сферите. Там Solana просто изкрътва тотално. Голямо внимание от страна на инвеститорите и значителна пазарна капитализация я утвърждава като доста стабилен проект. Все повече хора, сега ще разгледаме графиката, все повече хора вярват в нея и все повече хора я виждат на едно високо ниво като Ethereum и като Bitcoin. Буквално аз силно вярвам, че Solana един ден, ако не достигне тяхните нива,
ще е много близко до тяхните нива, защото тя е отличен избор, ако търсите блокчейн платформа с висока скорост и всъщност много бързо развиваща се екосистема. Нека да преминем и към графиката. Ето е графиката на Solana. Тук какво можем да видим? Отново един листинг в средата на 2021 година. Предстоящ булрън. Достигаме до едно абсолютно all-time high ниво, което Solana някога е виждала, на именно $260. След това, разбира се, идва критичен bear market, но какво става тогава? Показва край на своя bear market още през октомври 2023 година. Може да видите какво прогресивно покачване прави Solana от тогава, достигайки до един връх в средата на март месец 2024 година до $210. Сега, в момента, след това, разбира се, след една огромна консолидация, която не е така абсолютно видима за всички от вас на голям таймфрейм, Solana в момента е на път да опита да пробие отново тази въпросна long term консолидация, която до сега правеше. И Solana силно вярвам, че ще я пробие. След като пробие този ужасен резист, защото тук ще има един ужасен резист и ще го видите. Това става въпрос на около $210. Тя в момента е някъде на около 200, не някъде, ми на $200. Всъщност вчера достигна $204-$205, зависи от брокерите, на които гледате. Вярвам, че ще пробие този резист съвсем скоро и пробивайки него, ще направи едно доста красиво движение от някакъв ето такъв тип, пробивайки тук, може би връщайки обратно за секунда и право нагоре до нови висоти. Трябва да бъда честен, най-оптимистичните ми виждания за Solana са тя да достигне около $500 този булрън. И разбира се, след като започне адекватен аут сезон, как тогава можем да гледаме, да съдим къде смятаме да продаваме, да мислим, да анализираме и така нататък. За момента това са просто теории, защото абсолютно нищо все още не сме видяли от самия булрън, почти, особено за алткоините. Но определено бих търсил нива около $500. Разбира се, ако видим, че нещата в крайна сметка при аут сезон не върват толкова добре, ще си понижим таргетите, но съм сигурен, че Solana all-time high, който си е поставила, ще си го мине като абсолютно малка гара. Продължаваме с следващият алткоин, който именно е Render. Render токен. Това смея да твърдя, че също ми е в топ 5, както именно е и темата на това видео. Render Network всъщност предоставя децентрализирани GPU ресурси за рендериране на графики. Знам, че звучи сложно, но не знам как да ви го упростя това изречение. Анимации и виртуални светове. Това е първата мрежа, която позволява на хората да използват неупотребявани GPU ресурси, за да ускорят рендерирането. Буквално, който спестява ужасно много време. Причините за инвестиране в този проект биха били много, но бих дал 2 или 3 главни. А именно, с развитието на VR, AR и метавселената, нуждата от GPU мощности само ще расте, което прави рендър подходяща дългосрочна платформа. Много добре знаете на къде отива света, колко по-дигитален става. Именно това е рендър. Мрежата рендър, отделно от това, привлича интереса на компании и творци, които се нуждаят от много големи мощности на рендериране. Знаете, че там вече говорим за видеоедитори и такива сходни, но в много големи мащаби, които използват такива жестоки мощности. Мрежата използва децентрализирана структура, която, разбира се, позволява значително намаляне на разходи. Рендър смятам, че е чудесна инвестиция, дългосрочна дори бих казал, за всеки, който вижда именно бъдещето както мен. Все повече GPU да се използват, тежки, здрави и яки GPU-та да се използват и разбира се, защото света се развива все по-дигитално, съответно все по-тежки файлове ще се обработват и така нататък. Сега нека да погледнем графика. Ето е графиката на рендър. Тук можем да видим нещо сходно. Отново, ноември месец 2021 получаваме листинг. Тук така не мога да кажа, че сме видяли нещо, кой знае какво като реализация до сега от рендър. В смисъл, при листването му и в началните му месеци достига до едни $7, $8, което не е нищо особено за този проект. Разбира се, след това следва и ужасният. Виждате какви критични нива достига той. Именно пада под $1 до 0,3, 0,4 по 40 цента, което наистина е крайно подценен проект в случая. Идвайки до момента около октомври 23, когато започва едно така бавно и слабно понижение, последвайки малко по-дълбока корекция. И след това, от края, дори по-скоро би казал началото на февруари 24, една зверска помпа до началото или по-скоро средата на март 24, когато
Render поставя своят all-time high около цена достигаща почти $14 всъщност. След това, разбира се, той коригира доста жестоко, като и останалите алткоини, които разгледахме до сега. Единствено, може би Solana показва колко стабилен проект е и както видяхте по нейната графика, единствено тя след някакъв уникален връх не пада буквално под дъното. Буквално. Тя дори в момента се намира във върхова точка, а не като останалите токени, които разглеждаме, които всъщност са поставили връх, се снижили доста от към market cap. В момента я виждаме на ниво около $5, още откакто беше паднала до $2 и нещо 3. От тогава я спамя постоянно. Казвам на хората да си купуват, защото този проект съм сигурен, че има бъдеще. Таргета ми за този проект е доста оптимистичен и абсолютно смятам, че той ще надхвърли $30. Това ще рече към момента около 6x. Наистина таргетирам някъде, изглеждайки така, наистина таргетирам някъде ето тук като нива. Нещо такова търся. При този така развиващ се маркет. Продължаваме напред. Следващия проект, както може да видите, именно NEAR. Малко ще разгледаме графиката, която вие вече виждате. NEAR всъщност, NEAR протокол е блокчейн платформа, която се фокусира върху използваемостта на блокчейни. Какво ще рече това? Тя е лесна за разработчици и потребители, като предлага отново висока скорост и ниски такси. Къде го видяхме другаде това? При Solana, при Phantom също така. Причини за инвестиране, които бих дал за NEAR, са, че тя използва технология за шардинг, който подобрява мрежата, прави я доста по-ефективна. Отделно това привлича много DeFi и Web3 проекти, като обогатява екосистемата си по този начин. NEAR, освен това, се отличава с силна подкрепа от разработчиците на иновативен подход всъщност към блокчейн. Обобщено казано, NEAR е един отново страхотен проект, който предоставя големи възможности и работи по подобряване на ефективността на мрежата. Затова нека сега да разгледаме и неговата графика, която всъщност ще бъде последна за това видео. Ето е графиката на NEAR. Отново забелязваме тук обаче един по-ранен листинг около 20-та година, октомври месец, след което разбира се предстоящия бурън, който може да забележите. NEAR достига до едни върхови точки от около $20, които може да видите сами и последвайки я bear market. До тук това всеки може да го забележи. Какво се случва обаче? NEAR започва своето покачване около началото на ноември месец, разбира се коригира отново около януари месец и февруари отново покачване до върхова точка за именно тази година, 24-та, която е около $9. Към момента NEAR така изглежда, че консолидира около цената на между $4 и $5. Както може да забележите, $4, по-скоро да кажа $3.50 и $5.50, ако трябва да бъдем точни. Това разбира се става въпрос за някакъв период от началото на юли месец. Ако поглеждаме графиката малко по-обстойно, може да забележим, че NEAR всъщност съвсем наскоро при няколко дни беше в абсолютното дъно за последната консолидация, в която тя се държи. И в момента се изстрелва точно това дъно. Надяваме се тя в крайна сметка да започне да се размърда, защото при другите имаме така доста по-значителни движения, доста по-интересни. Може да се каже, че NEAR протокол за момента е доста скучен, но разбира се надявам това да се промени. Отново бих ставил едни сериозни таргети, като виждам NEAR нещо от този сорт като движение. Отново обърках тула. Абсолютно виждам NEAR до над едни $30, които реално не е доста по-значително от миналия бурън. Това е буквално 1,5 хикс. Ако NEAR достигне $30, е буквално 1,5 хикс от предния връх на предния бурън. Това всъщност, поглеждайки го в момента изобщо не е малко, защото NEAR в момента е под $5. Това означава, че това са около 6 хикс и половина по мои сметки до връх от $30, което абсолютно не е зле и не смятам, че е зле. Смятам до тук да приключим с това видео. Надявам се информацията, която ви изсипах, да е била разбираема, да е била интересна. Това са проектите, в които аз доста съм наблегнал, но отново искам да кажа, че това не е финансов съвет. Искам сами да прегледате проектите, да помислите над тях, да разгледате хубаво графиката. Сигурен съм, че има за какво да се хванете и какво да разгледате, което не съм го споменал в това видео, но и просто видеото ще стане прекалено дълго и нямах тази възможност. Разгледайте Dior и определено хвърляйте око на тези алткоини, защото те могат да бъдат буквално лайфченджерите, които търсим. Не забравяйте да се абонирате, надявам се видеото да ви е харесало, коментирайте каквото ви интересува, питайте, телеграма е долу в описанието, Bybit, нашата платформа партньор, също е в описанието. Пожелавам ви лека вечер и до скоро виждане. Чао, чао!